За или против пластмасата? Против, защото някои хора изобщо не се сещат, че трябва да я рециклират и я фалят просто в градинките. Това замърсява природата. Какво става, когато природата е замърсена? Няма да има чист въздух, няма чисти места, хората се задушават. Вие вкъщи рециклирате ли? Да. Каква ще станеш ти, като пораснеш? Моята мечта е да стана певица. Можеш ли да ни изпееш малко? Мое пиле, славе пиле, я запей ми песенчица. Какво има в народните песни, което го няма в другата музика? Народната музика съхранява старото минало, традициите, които вече не се помнят много от сегашните хора, и това споменава, че е имало такива неща. Много ти благодаря, пожелавам ти успех и много сцени.